Харли Дейвидсън не е просто мотоциклет. Той е религия. Ти ставаш маняк. Харли си има стойка, има осанка. Имаш чувството, че познава стопанина си и залепва за него. Харлито под теб е като диво животно. То диша, има мускули и ти трябва да го обоздаеш, както се обоздава бик. Земята изчезва под теб, ти и мотоциклетът ставате едно. Идеята, с която тръгваме, нещо да промени. Какво ще промени? Само онзи знае. That's your history behind Route 66, and this is how I get my kicks on Route 66. Just get your kicks on Route 66.